С поклонение пред паметника на Васил Левски в Добрич край храма на Свети Георги беше отбелязана 167-та годишнина от трагичната гибел на апостола на свободата. За упокойна молитва беше отслужена в памет на дякона, а жителите на Добрич поднесоха венци и цветя пред бюст паметника му. Десетки добричли, ученици и деца се стекоха, за да изразят признателността си към подвига на революционера, който с делата си се превръща в икона на българското национално освободително дело. С минута мълчание и падане на колене, добричли засвидетелстваха почитта си. По повод годишнината в младежкия център в Добрич е открита изложба под надслов «Познатият и непознат апостол». Художник на изображенията е Стоян Комицки, който по съвременен начин е представил живота и делото на Левски, като идеята е дошла от добрички ученици, които са в кръжоци по рисуване и са имали интерес към подобен вид рисунки. Акцентът в изложбата е връзката на Левски с Добруджа. Изложбата ни е предоставена миналата година от регионална библиотека Любен Каравелов Русе с любезното съдействие на Стоян Комицки. Всъщност изложбата е от фонда на Младежки център, тъй като я получихме миналата година и за втори път я излагаме. Имаме и няколко извадки от вестник Доброжанска поща от 1942 година, в които е описан пътят на Васил Левски в Добруджа, местата, където е бил, комитетите, които е организирал, хората, с които е работил. Това мисля, че е интересно и тези, които дойдат да посетят изложбата, ще могат да го прочитат. Няколко събития, свързани с годишнината, са предвидени в Добрич, като част от тях са на Регионалния исторически музей, който предлага занятия по образователна програма «Мога ли да бъда като Левски», както и презентация на младежи в Народно читалище Йордан Йовков под надслов «Великите синове на България Васил Левски», която е предвидена за 19 февруари.